Здравейте, драги потребители на YouTube! Аз съм Красип и това е днешния епизод на Майнкрафт. Това е моето студио за посрещане. Както виждате, не е нищо обичайно. Просто една снимка тук, чието следващи тикви, малко това, главички. Днеска ще имаме креатив. Ето виждате, това се един доста хубаво. Водещи на централния толкова искам. Много вижте. Ток. Аз ще мога и да летя. Така. Ние ще играем в Survival. Нали, креатив. И тук си имаме край блокове. Всеки нали. Не знам защо го казвам, сега имам като много пак. И ето го нашето студио. Ето така е кричето. Аз това не съм го правил, само сложих тия материалите, иначе аз така съм намерил. С такова аз и условия. Ще да игра с моят приятел, обаче го няма. Не ми отговаря. То нали не просто ми отговаря и на това ще съм сам. Иначе щяхме сигурно да играем в сървър. И не съм сигурен точно кой сървър щяхме да играем, така че затова в момента ще имам сам. Тук също ето тук отдолу. Тук сме оръжията. Гледате, неща. Тук имате въдеци, часовници, компаси, храна. Аз, например, тук, ето ви, аз тук най-често си вземам това, за пример, за да не се изгубя и това го ползвам и тази празната карта. Обаче, когато и натиснеме, тук виждаме всичко. Например, сега вижте, ето тук ми сценичката. И тук като я натиснете, ето тук се покаже всичко. Цялото място. Ето. Така. Ето в момента минате героя ми. И тази бялата точка в момента аз съм на сцената. До нея точно съм, където има вода. И с тази карта може да правим всякакви неща. Ето вижте, може да въведе до пещера. Ето тук. И аз даже виждам. Ето е дупчетата. Така. С този епизод днеска ще ви покажа какво може да постигнете на креатив и какво може да построите. Значи в момента, както виждате, е нощ. Така. Само да уточним, че е нощ. Тук е светло. Мога тук да дойда. Защото не ми се чака цяла нощ. Искам просто да започнем. Значи, това са яйцата. Когато натиснете това с формата на цвете, като отидете надолу, тук ви е леглото. Имате една различни неща. Например, сега правя на хубаво място за спане. Така. Сега, например, искам да спъна приятно. Едно време, като иска човека спи. Така. И така. Вземате една такова саксика. Слагате си тук отстрани. Така. Може да си спите тук спокойно. Тук. Спите, аре бе. Ти неща. Даже се много харч. И едно е такова лукче. Ето така. Така. И ето едно приятно местенце за спане. Тъпи чудовища.
Но все пак, разбира се, трябва да убиете нещо. Чудовището сега нещо се обърка. Това не знам. Аре, умре! Тъпото чудовище, те избия, Да, в принцип го убия по-бързо. Добре, следните да го избия. Трябва да ми изтрува направо. Добре, това не са бъдещето проблема. Ора, бе! Конче. Аре, няма да би, аре. Аре, седи. Тъчко. Короче, айто. И коя случа да се... Аре, бе, колко. Non, sta tranquillo. Gatto, ascoltiamo forti. Non devi stare. Черния жребец! Дами и господа. Тази е Май му хареса, не знам. Че конче си ти, бе. Каско не ти е таз. Ко са питали да правя. И какво ще му насава? Те ще да... Работя. Бе, какво що? Аз съм си един серианор. Виж. Вижте, да не бъде съвсем. Тя толкова известна. Аре. Тук на не какво се прави. Това е малко лошо. Аре, бе! Как се опитва да му помогне той? Аре! Ай, стига, бе! Аре, ела! И... Как мога да управляваш по-лесно конче? Мога да не убягам. Аз стига, бе! Няма ли такова нормално не? Гаси! Аз се занимавам с това. Значи, да ви обясня някои разни неща. Например, това е яйцето на зомбито. То е синьо с зелено. Това е яйце на оцелот, яйце на скелет, на крипър, на пещерен паяк, на ендерман. Его ендерманското яйце. То е черно, всеки го знае. Хоп! Къде? Ще тега забързо стои. Ето го. Сега хванал едно блокче, не знам защо. Да, господа, в момента това беше моят пробен тест за новата ми игра на Майнкрафт, която вече наскоро стеглих, но аз и преди съм играл. Но от наскоро се изтеглих и исках просто... хем че се изтеглих и банди камък и исках просто да снимам клип, защото до сега не съм снимал такива клипове. Беше интересно какво ли ще стане, ако снимам един клип. И абонирайте се за мен, ако ви харесал клипа, за демонстрацията какво може да правите и какви неща имате в Майнкрафт. Добре. Няма винаги клипчета да са някакви такива къси клипчета. Ще са разнообразни. Най-различни, не съм сигурен. Да, разбира се, ще бъдат различни, само да сме да покажа. Тук, ето ви броните за коня, джубокса.
Тук имате книжка.